Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с предаването на Ръба. Аз съм Гергана Добрева. Започваме с новините накратко. Европейският комисар за вътрешният пазар и финансовите услуги Мишел Барние изрази готовност да вземе мястото на председател на Европейската комисия след оттеглянето на Жозе Мануел Барозо, предаде агенция Франс Прес. В интервю комисарятът заяви, че ще бъде готов да се ангажира, ако бъде предложен за председател на комисията от Европейската народна партия. Запитан какви биха били приоритетите му като ръководител на Европейската институция, Барния отговори, че следващите 5 години трябва да позволят на Европа да поеме отново инициативата с промишлена стратегия, политика за инфраструктурите, единен пазар, сигурност и имиграция. Добър ден и от мен. Предаването е на Ръба. Аз съм Цветан Фиков. Още интересни акценти от новините. Според американския посланник Марси Рийс, начинът по който ще се развие скандалът Сидеров с френското културно аташе Стефани Дюмартие, ще покаже много за върховенството на закона в България. Не мога да дам мнение кой е прав в този случай, но всеки следи много всеки го следи много отблизо и ще видим как ще се развие, коментира пред журналисти исканият имунитет на лидера на Атака и различните версии за инцидента, разразил се миналата седмица на летище Варна. Що се отнася до вътрешната политика на България, Рийс коментира, че като дипломат тя е наблюдателна, случващото се и не може да се намесва. Българската политика е за българите, те трябва да си упражняват, категорично бе американският посланник. Продължаваме и с останалите новини от новинарите. АБВ на евроизборите са самостоятелна листа. Това стана ясно днес по време на така национална гражданска инициатива, която се състоява в НДК. Инициативата АБВ ще се яви на изборите за Европарламент със самостоятелна листа. Това обяви на официалната пресконференция днес в зала 7 на НДК. Георги Първанов, подробностите около цялата тази история и дали ще има разцепление в БСП. Направо от нашия репортер на място Снежана Петрова. Снежи, здравей! Кажи каква беше атмосферата днес в НДК след разразилия се скандал между БСП и така движението на Георги Първанов АБВ. Здравейте, колеги! Здравейте, уважаеми зрители! Питаш за атмосферата. Поне така лидера на националната гражданска инициатива АБВ Георги Първанов и Ивайло Калфин изглеждаха спокойни. Казаха, че очакват всякакви видове атаки от представители на БСП. Включително имаше и намек за така натиск върху лидери, върху интелектуалци от страна на Българската социалистическа партия. Много силни думи каза Георги Първанов за Сергей Станишев. Те са не може слабите лидери да разчитат на партийната вярност. А пък Ивайло Калфин заяви, че не приема критики от тези, които подариха на ГЕРБ 10 победи. Но предлагам да видим малко повече от събитието първо. Национална гражданска инициатива АБВ ще регистрира отделна листа от тази на БСП за евроизборите през май. Националната гражданска инициатива АБВ тръгва към евроизборите със самостоятелна листа. Не знам колко от вас си спомнят. На времето, когато ме питахте след замразяването на АБВ, ами какво ще стане, защо така, бях казал, че АБВ е като пушката от стената, която ще гръмне в третото действие. Имат ли намерение отцепниците да се самоизключат от партията Столетница и какви са взаимоотношенията им с лидера на ГЕРБ Бойко Борисов? Никой от нас няма намерение да напуска партията. Нещо повече, ние отхвърлихме възможността за създаването на нова партия. Аз самия добре съзнавам, че би било грешно, да не кажа по-тежка дума, да накараме един социалист с дългогодишен партиен стаж да премине от една партия в друга. За нас, за АБВ, ГЕРБ е основен опонент. Другите са ни конкуренти. Ще се конкурираме по политика, ще се конкурираме с личностите, които ще излъчим в нашата листа и с онези, които я подкрепят. Но отново искам да кажа,
Не можем да решаваме проблемите на България по пътя на политическата мъст. Че за мен въпросът не е да бъда на избираемо място и на кое избираемо място, в която и да било листа. За мен въпросът е принципен. Това правителство е избрано с нестабилно мнозинство. Назначението на Пеевски изчисти цялото доверие към не правителството, а партиите. Господин президент Първанов е прав. Проблемът е в парламента, не в правителството. Липсата на ясни правила в тази коалиция, липсата на ясни приоритети в тази коалиция, липсата на обяснение защо, какво, как се чувства, да се случва в нея. Отношението към Атака. Не само последния случай, принципно отношението към Атака. Отношението към избирателния кодекс. Отново разбирам, че на Юрош ще се приема един месец или два преди изборите. Затова България е осъдена миналата година в Европейския съд за правата на човека. За късно приемане на законодателство. И сега пак ще го направим това. Снежи, явно алтернативна листа, но сякаш така президентът Първанов говори повече за разширение, за тези, които са разочаровани да намерят те така в тяхната листа хората, които могат да подкрепят в ляво. Така, какво спомена Първанов за отношенията на БСП към цялата тази ситуация, защото знаем, че в други случаи, в много по-голямата част от случаите по време на избори, когато е имало хора от БСП, които са заявявали участието си в листите на други политически партии или коалиции, така абсолютно категорично и ясно са били изключвани от партийните структури. Принципно да, и днес и Сергей Станишев го потвърди, малко по-късно зрителите ще видят в следващия материал, че в устава на БСП е заложено, че ако се правят алтернативни листи или някой по някакъв начин подкрепя друга партия, той директно се самоизключва от листата на БСП, без да трябва по някакъв начин да се взимат решения на партийното ръководство за това. Но принципно това не е първия път, когато БСП се разцепва. В смисъл, това не е нещо ново. Ивайло Калфин е правил такъв опит за отцепване от БСП през 1997 година. Точно така. Той е завършил с фиаско. И съответно пък Сергей Станишев днес изтъкна, че той е бил човек, който е застанал зад него и го е защитил пред структурите и пред ръководството, за да може да възвърне позициите си. А стана ли ясно в крайна сметка КБВ като какъв юридически обект ще се явят на тези избори, защото за да могат да подготвят своя листа, те би трябвало да са или политическа партия, или да имат издигнати кандидати от инициативен комитет. Каква точно ще е формулата? Това нещо стана ли ясно на тази среща? Да, няма да стават политическа партия, остават си национална гражданска инициатива, но ще привлекат други партии, нали, може би или те ще отидат към тях и чрез тях де-факто ще участват. Като мандатоносители. Точно така, като мандатоносители, но самите едно упражнение, което едно време и Симеон Сакскобургготски изигра с неговото движение, национално движение Симеон II, което беше съвкупност от политически партии, които на практика направиха регистрацията. Такъв ще е модела и сега. Такъв ще е форматът, да. Ами аз ти благодаря, естествено ще следим това, което се случва в Червената централа, защото винаги, когато там започват да се клатят нещата, определено става интересно и този път има доста така голям паритет на отношението на силите. Сергей Станишев, който е лидер на партията вече 12 години, ако не ме лъжи паметта, и един президент, който беше продължение на два мандата, определен като един от най-успешните президенти на България, именно издигнат от БСП в лицето на Георги Първанов, както и водачът на евролистата до сега Ивайло Калфин и председател на групата на европейските социалисти, българската група на европейските социалисти в Европарламента до сега. Така че наистина този път има голям паритет. Да видим как ще се развие този скандал. Продължаваме нататък. Продължаваме по темата, този път с коментари от Българска социалистическа партия. В БСП има разочарование от решението на Ивайло Калфин да се присъедини към проекта на Георги Първанов АБВ. Това обяви председателят на партията Сергей Станишев. Според лидерът на левицата, втората листа за евроизборите, която готват от АБВ, обслужва интересите на ГЕРБ. Снежи, ти беше на тази пресконференция. Точно така, Гери. Днес проследих така и другата страна на този сблъсък, да го наречем.
Разочарование определено е думата така, която цари в централата на БСП на Позитано 20. Те казват, че целта на алтернативната листа е да отслаби редиците на БСП и продължават да твърдят, че Бойко Борисов седи зад това отцепване на Национална гражданска инициатива АБВ, нещо, което пък от АБВ днес отрекоха, като заявиха, че Бойко Борисов е единствен им опонент, а другите са им само конкуренти. Всъщност този казус с Ивайло Калфин започна още от ранните зори в всички медии да се разисква. Аз искам просто да споделя няколко от изказванията на социалистите. Напускането на Калфин е предателство, отсече депутатът Борислав Гуцанов. Решението на Ивайло Калфин да се оттегли като водач на групата на българските социалисти в Европейският парламент работи в полза на Бойко Борисов, смята депутатът от БСП Борислав Гуцанов, и той определи действията на Калфин като предателство. Две листи на БСП не значат разцепление, пък твърди Велислава Дърева. Дърева нарече Калфин поредната самодива в бяла премяна, каквато се появява винаги преди конгрес на БСП. Като припомни, че движението на бившият социалистически лидер и президент Георги Първанов АБВ е било пример за тези явления, Дърева изказа мнение, че с действията си Калфин едва ли ще успее да разцепи БСП. Преди няколко дни лидерът на ГЕРБ Бойко Борисов в края на миналата седмица той направи следното изказване, цитирам: чувствата ми са смесени. От една страна малко съм притеснен от партиен план, защото за първи път в ляво се появява, не мога да го нарека партия, но във всички случаи нов субект. Нов субект с някои от най-силните играчи на БСП. Ако ги сравня с Сергей Станишев, за това и казах притеснение в партиен план. Това действително е един много, много сериозен противник, изтъкна Бойко Борисов. Както ти каза, Снежи, наистина едва ли Първанов с проекта си АБВ ще подкрепи партия ГЕРБ. По-скоро и самият Бойко Борисов смята, че АБВ е един много сериозен противник, така че ние продължаваме. Да, предлагам да видим само и видеото от централата на БСП и да чуем лидерът на Социалистическата партия Сергей Станишев и заместник-председателя на Народното събрание Майя Манолова с коментари по темата. Да ги чуем. Бяхме поставени пред едно поведение на свършените факти. В този смисъл това действие е насочено срещу БСП. Хубавите думи и намерения, които прозвучаха и звучат, не са убедителни, защото обективно целят отслабване на резултата на БСП на европейските избори. Това фактически е смяна на отбора в 90-та минута от матч. И това не е коректно. Второ, обективно това обслужва интересите единствено на Бойко Борисов и на ГЕРБ. Има някои факти, които будят въпроси, на които няма отговори. Защото фактическият човек, който огласи предстоящия проект и предстоящата листа, се казва Бойко Борисов. Но съм убеден, че в такива трудни моменти на изпитания, и съм го виждал неведнъж, опита, живота го е показал, БСП се мобилизира и нахъсва допълнително за максимален резултат. И именно тази ситуация, съм убеден, ще доведе крайна сметка точно до такава реакция и такова поведение от страна на членовете и симпатизантите на БСП. Няма да допуснем да се разруши къща, за да се построи нечия колипка. Както закона трябва да важи за всички, така за всички важат и правилата и устава на партията на БСП. Те важат за всички членове на БСП. В него, ако не ме лъже паметта, е записано, че тези, които участват в други листи, автоматически отпадат от БСП. Без някаква форма на партийно решение. По отношение на хора, които имат различна позиция и работят за други листи, има цял спектър на партийни позиции, политически позиции, които могат да бъдат приемени.
Даваме си сметка всички, че намерението да се регистрира паралелна листа е удар срещу БСП. На практика няма как да има паралелна листа на листата на БСП. БСП има една листа, независимо от това какви са изборите. Каква е каузата, не е ясно. Ако каузата е да бъде направен един човек евродепутат, със сигурност това няма да стане през тази алтернативна листа. Снежи, ти последи тази пресконференция на Левицата. Някакви други акценти имаше ли оттам? Да, имаше един свързан с пак скандал от последните дни във връзка с случая с Волен Сидеров на летище Варна. Сергей Станишев призова Волен Сидеров сам да даде свой имунитет. Станишев заяви, че имунитетът не може да бъде използван като щит и че целта на имунитета е да защити свободата на политическата дейност, а не на всякаква дейност по принцип. Затова той каза, че дават на Волен Сидеров 14 дни, колкото е срокът от внасяне на искането на за сваляне на имунитета от главния прокурор. Дават му тези дни, за да, ако реши той сам да даде своя имунитет, както Сергей Станишев изтъкна, че и той самият е направил, когато когато беше поискан неговият имунитет. Всъщност, значи няма да има особено голямо чудене в кръга на журналистите утре какво ще се случи в Народното събрание. След като утре няма да се разглежда. Но наистина, Цецо, ти имаш интересни неща, които можеш да добавиш. Да, връщаме темата отново в полето на БСП и Георги Първанов, защото естествено зевзеците в социалните мрежи веднага разпространиха един видеоклип, с който така видеокарикатура, с който описват случващото се в БСП, така че аз предлагам нашите зрители да го видят и в ефира на канал 3, защото наистина е доста любопитен шарж. Нека да го видим. Дай последния час на врага! Ние трябва да вземем властта! Понимаем! Първите двама вляво. Горе седе! Властта е в ръцете на Отечествения фронт. Е, господа, изпреварихте ни. Докато умните се наумуват, лудите се налудуват. То вие сте умните, нито ние сме лудите. Отведете го. Това е мнението и на социалните мрежи, и на хората, които виждат така по особено атрактивен и смешен начин случващото се в БСП и въобще всички така колизии около БСП и АБВ. Ние продължаваме нататък с останалите теми от деня. Ранобудните студенти прекратиха окупацията в Софийският университет. Ясно и категорично, студентите свалиха цялата окупация от Софийският университет и обявиха, че тепърва ще обмислят каква ще бъде формата на антиправителственият им протест. Подробностите ще научим от нашия репортер Денис Ахмедов, който проследи цялото събитие. Денис, здравей! Здравей, Цецо! В крайна сметка вече свободен от окупация е целият университет. Единствената зала Аула Магна също вече не е окупирана. Какво мислят от тук на сетне студентите? Така, ние журналистите успяхме да видим как точно се отвориха вратите и след това вече как хората свободно преминават през самата Алма Магма. В 11 се състоя този брифинг, това събитие, така ако мога да се изразя. Пада частичната окупация от пълна, мина в частична и съответно вече пада. Студентите вече излизат на улицата и там ще провеждат своите протести. Какви са тяхните мотиви за отпадането на тази окупация? Стана ли ясно? Изпълнила ли е задачата си тях? Ами не. Значи според тях, тяхното пребиваване в Софийския университет, тази окупация ги прави много предвидими. По всяко време
управляващите знаят къде те се намират и откъде ще излезнат и могат да предвидят техните действия. Затова те решават вече да не са толкова предвидими и именно това е един от мотивите им да прекратят тази частична окупация. Нека да видим видеото, което заснехме и след това ще го коментираме. Ранобудните студенти вдигат частичната окупация, напускат ректората и пренасят своя протест на улицата. Решението е взето вчера вечерта на редовното общо събрание с мнозинство от 80 човека, като 20 от студентите са били за оставането на окупацията. Общо събрание беше взето решение ранобудните студенти да напуснат талата. Мотивите за това са, предполагам, ясни. Те са няколко. На първо място, на всички е известно, че окупацията е извънредна форма на протест. Тя не може да продължава безкрайно, не може да се битовизира и не трябва да се позволява на управляващите да се опитват да ни вкарат в коловоза на ежедневието по начин, по който така постъпиха с летните протести. Ето защо ние смятаме, че няма смисъл безкрайно да се задържа аулата, при положение, че първокурсници сред нас все още не са ходили на лекции част от тях. И че по прости сметки, ако чакаме орешарски изпита някакъв срам, те трябва да си изкарат бакалавърската степен в аулата. От 25 януари пък се подновява провеждането на кръгли маси в Софийския университет с участието на общественици и експерти. Организираме, както сме обявили, с известно забавяне заради техническите затруднения, кръгли маси, на които ще се коментират различни аспекти от положението в страната и не само от политиката на настоящия кабинет, но и проведените реформи, били те успешни или не, през целия преход. И евентуално на тях ще излучим по-конкретни критики към въобще към събитията в страната през последните 25 години вече. Студентите бяха категорични, че през последните 2 месеца и половина не е имало политическо влияние върху тях и са се умели да се опазят. Крайна сметка, днес пада окупацията, но утре студентите, доколкото разбирам, имат инициатива да излязат отново пред парламента. Те бяха обявили още на миналия протест, който беше на 10 януари, че на 15-ти с първия работен ден на парламента те ще излязат. В колко часа и кога да очакваме протеста им? Утре очаквано те ще посрещнат народните представители, които след така дългата си коледна ваканция се завръщат на работа. Предполагам, че в началото на заседанието, мисля, че 9 часа е началото на заседанието на Народното събрание, 9 часа те ще бъдат пред парламента, това заявиха и самите те, остават протестът на улицата, а според тях това, което исках да добавя преди малко, е, че окупацията е най-крайната форма на протеста и тя не може да продължава безкрайно и разбира се, тя трябва да приключи. Това доказаха те днес. Утре са на протест. Ние ще бъдем там и ще следим какво ще се случи. Естествено, ще излъчваме на живо това, което се случва пред Народното събрание, както го правим всеки път. Сега продължаваме нататък с останалите горещи теми от деня. Управляващите умишлено бавят приемането на новият изборен кодекс, за да се проведат евроизборите през май по сегашните изборни правила. Това твърдят от СДС, които дадоха пресконференция след редовното заседание на Националния си изпълнителен съвет. Денис Ахмедов проследи тази пресконференция. Денис, с какви впечатления си ти от пресконференцията и какви акценти можеш да извадиш от нея? На пресконференцията днес в Съюзът на демократичните сили така се обърна внимание на новият изборен кодекс, който все още не е прият и опасението, че той няма да бъде прият и за предстоящите европейски избори. Нека видим следващия видеоматериал и след това ще добавим. Основната тема, по която ще работи Съюзът на демократичните сили през следващата година, е постигането на избори 2-1. За нас последните разслоения и движения, особено след последната пресконференция на АБВ днес, последните разслоения в ляво, са ясна основа за това, че такива избори ще има и трябва да има и че дори и при подкрепата на част от БСП, това правителство към момента се крепи на глинени крака. От партията заявиха още, че е изключително важно да се приеме нов изборен кодекс, но това умишлено се забавя.
Ние оценяваме като ясна манипулация заявлението на госпожа Манолова, че ще бъде изнесен в най-скоро време законопроектът за изборен кодекс, по който ще се провеждат новите идващите евроизбори. За нас е ясно, че това е невъзможно. Протакането на изборния кодекс е съвсем умишлено и при препоръките на Европейския съюз за нови изборни правила поне половин година преди провеждането на евроизбори, при положение, че такива нямаме към настоящия момент, е ясно, че дори да бъде изваден изборния кодекс към настоящия момент, по него няма да провеждаме идващите евроизбори, а много е вероятно и ако изборите са две в едно, това, за което основно се борим и ние в рамките на реформаторския блок, и предсрочните парламентарни избори няма да могат да бъдат проведени по новия изборен кодекс. Според ръководството на СДС, новият изборен кодекс трябва да бъде максимално рано прият и максимално честен и прозрачен. Денис, избори две в едно искат от СДС и проявяват съмнение на думите на госпожа Манолова, която каза, че към средата на февруари новият изборен кодекс вече ще бъде факт. Какво ще можеш да добавиш ти? Така както видяхме в видеоматериала, те са за изборен кодекс, прият в най-скоро време, максимално прозрачен, но те имат специално изискване към изготвеното на самия изборен кодекс. Според тях трябва да се въведе така нареченото задължително гласуване, като е важно да се подчертая, че те не са за това тези хора, които не гласуват, да бъдат санкционирани, а напротив, тези, които са дали своя глас, да бъдат по някакъв начин поощрявани. Чудесно, значи остава да проследим какво ще се случи с изборния кодекс и какво ще предприемат от СДС, а ние минаваме към останалите теми от новинарите. Граждани протестираха днес пред Конституционния съд във връзка с жалбата срещу мораториума върху продажба на българска земя на чужденци. Тя бе подадена от депутати от ДПС и се очакваше да бъде разгледана от конституционните съдии днес или поне. Подобни твърдения имаше в медийното пространство. Това, което се случи пред Конституционния съд днес, проследи отново Денис Ахмедов. Денис, какво имаше ли протест днес? Въобще събраха ли се протестиращи така, както се бяха зарекли? Да, Цецо, имаше протест пред Конституционния съд. Събраха се около 20 протестиращи, които изразиха своята позиция, че България трябва да защити пред Европейския съюз своята позиция и не желая земята и да се продава на чужденци. Нека видим следващото видео и след това ще го коментираме. Българската земя, както и властта, принадлежи на българският народ. Не може разни самозванци те да решават в чии ръце ще премине тя. Една държава има три опорни елемента – територия, народ и държавни институции. Ние нямаме държавни институции, които да крепят държавността в България. И сме тук пред Конституционния съд, затова защото той трябва да се произнесе така, както е волята на народа. Земята на България не бива да се продава и да преминава в чужди ръце. Тия 25 години целият народ видя, че България се управлява от безродници. Дано тези хора вътре имат малко съвест и гражданска, българска гражданска доблест. Затова съм дошла, както иска да го приема, дали ще ги подкрепя или не, или ако смятат, че аз съм заплаха с този плакат, това си е техен избор, защото ми казаха, че представлявам заплаха с плаката си. Кажете, защо е важно да остане мораториума за продажба на земя на чужди граждани? По принцип, формулировката на мораториума може да не е точна, но какво е важно в случая? Защо е важно такъв мораториум да има и не само такъв? А би било добре България да има пълен мораториум върху продажба на земеделски земи, гори, общински земи, докато не бъде въведена местна регулация, която да спре спекулата с земята, която да даде гаранция на България, че
Със земята на България не може да се спекулира. Кажи ми, колко време продължи този протест и в крайна сметка какво казаха? Ще продължат ли да протестират, докато не бъдат удовлетворени исканията им, докато не излезе решението, естествено, на Конституционния съд по тази тема? Ами, ЦСУ протеста продължи някъде около час, час и половина. Да, протестиращите ще продължават да протестират, докато не бъде така оставен мораториума, българска земя да не се продава на чужди граждани. Според протестиращите, които се бяха събрали там, българският народ никога не е бил питан преди сключването на някакви договори. Те визираха пред присъединителните договори за членство в Европейския съюз, които, както знаем, забраняват продажбата на земя до 1 януари 2014 година на чужди граждани от членки на Европейския съюз. Така те изразиха мнение именно това, че те като смисъл българските граждани като суверен не са били попитани за това нещо, не е бил направен референдум. Вече за толкова години преход имаме само един направен референдум и това беше едно от възмущенията, които бяха изказани. Така, други пък бяха на мнение, че България трябва да се изправи срещу Европейския съюз и да отстоява своето право. Разбира се, те много ясно си дават сметка, че ако ние сме сама държава страна в този спор и искаме само ние да се промени този така предприсъединителен договор, който са подписали всички останали държави членки на Европейския съюз, това няма как да се случи. И изразиха надежда, че и други страни, защото и бяха изнесени данни там от протестиращите, че и други страни имат този проблем, ще се присъединят към нашето искане и Европейският съюз така ще обърне по-сериозно внимание на този така доста наболял проблем. Ами аз ти благодаря и естествено ще продължим да следим и това, което се случва като решение от Конституционния съд. Сега продължаваме нататък с останалите теми от днешния ден. Още един протест, този път символично изразен с запалването на тютюн. Пред Министерство на земеделието и храните Снежана Петрова проследи събитието Снежи. Разкажи за този протест. Той беше организиран от Сдружение Граждански контрол, като неговият председател Ангел Славчев заяви, че те просто изразяват мнението на тютюнопроизводителите, които протестираха в Гоце Делчев. Самият Ангел Славчев е присъствал на техния протест и те са го помолили той да направи това събитие пред Министерство на земеделието и храните и да изрази тяхната позиция тук в София. Към този момент, като той се надява, че няма да се стигне и до тяхно идване в столицата. Но предлагам да видим следващия материал и след това ще коментираме. Представители на Сдружение Граждански контрол запалиха изгнил тютюн пред Министерството на земеделието и храните, знак на протест срещу закъснялата кампания за изкупуване и ниските изкупни цени. Нашата акция е солидарно с тютюнопроизводителите и с техния проблем за изкупуването. Аз смятам, че държавата трябва да се намеси и да има най-малкото държавни оценители, а не както е в момента. Частните фирми, които изкупуват тютюна, те плащат на оценителите на самия тютюн, което е тотален конфликт на интереси и картел. Не искаме държавата да се меси в частния бизнес, искаме държавата да има регулация и да регулира. Особено когато става въпрос за такива застрашени, искам, може би най-правилната дума, застрашени села, както в Гоце Делчевско, в Смолянската област. Това е препитанието, там друго не може да се произвежда. Хората споделиха, продаваме си в момента по къщината, за да си купуваме хляб и да живеем. А какви цени искат тютюнопроизводителите? Вие сте били там в Гоце Делчев. Реалната цена, която казаха, че е между 8 и 12 лева на килограм. В момента тези фирми ги притискат между 4 и 6 лева да си продават тютюна. Какви промени предстои да се направят в закона за тютюна и тютюневите изделия? Официалната позиция на Министерството на земеделието е, че нямаме разминавания в исканията по никакъв начин до сега от страна на производители и отстояване на техните интереси от страна на държавата. Нямаме абсолютно никакви разминавания, ние подкрепяме тези искания. Но когато се иска намеса от страна на държавата в процес, който е свободен на договориране на земеделски стоки,
Трябва да се има в предвид, че страната ни е държава членка на Европейския съюз и регулации, такива каквито не са разписани на общностно европейско ниво, са недопустими за едностранно въвеждане в сектора. Това не означава, че тези интереси и тези искания няма да намерят и своята законодателна подкрепа. Заложили сме доста голяма част от тези искания да намерят реално израз в бъдещия закон за тютюна и тютюневите изделия. Така че мисля, че говорим за едно и също с тях. Техните интереси от страна на държавата ще бъдат защитени по всички, повтарям, законови начини. Това, което към момента се случва в Министерството, е постъпват предложения от всички заинтересовани страни в сектора. Все още се обобщават тези искания, но накратко резултата към момента е, ще има по-голяма предвидимост в сектора. Това означава, че от една страна ние ще разполагаме с регистър на тютюнопроизводителите, от друга ще разполагаме с регистър на фирмите, които се занимават с изкупуване на тютюн. По този начин те ще са много по-разпознаваеми от страна на държавата. Трето нещо, което ще се въведе, са така наречените държавни експерти, една структура от добре познатото ни минало, което не нарушава тези регулативни механизми, но от една или друга гледна точка дава референция по отношение системите за окачествяване и изкупуване на тютюна. Сроковете по изкупуване на тютюна, което можем да препоръчаме, е да се записват в договорите. Когато имаме един договор за изкупуване на суровина, в който не са спазени основни клаузи, като срокове на изкупуване, като параметри на изкупуване, като определяне на класите, имаме резултата този, който виждате в момента. Да, разбира се, от страна държавата ще се намесиме и се предвижда да се въведат такива срокове за начало и край на изкупната кампания. Неже всъщност ти хвана позицията и на протестиращи, и позицията на представители от Министерство на земеделието и храните. Разбрахме, че всъщност предстоят промени в закона за тютюна и тютюневите изделия. До тогава обаче протестиращите удовлетворени ли ще бъдат? Не, няма начин да бъдат удовлетворени, тъй като тази изкупна кампания на тютюна няма как да бъде хваната от промените, които тепърво предстои да се направят. Все още се събират предложения от заинтересованите страни. Но основните промени, които са въвеждане на минимална цена за изкупуване на тютюна и също така в договорите за изкупуване да се отбелязва крайен срок за изкупуването, за да могат да претендират хората, нали, да не се подбиват цените по този начин чрез бавене на изкупната кампания. Още протести да очакваме ли от тютюнопроизводителите или с тази среща ще приключат? Нямам представа, може би тютюнопроизводителите в страната, които, както разбрахме от Ангел Славчев, буквално са докарани до просешка тояга и продават имотите си, въобще каквото могат, за да оцеляват, тъй като не са могли да продадат своята стока и тя буквално е изгнила и мухлясва в техните складове. Не знам какво може да се очаква от тях. Но така или иначе, бих казала, че е присвършен факт. Не знам. Да, каквото да предприемат, всъщност те са на една голяма загуба, те и техните семейства. Благодаря ти, Снежа, и ние минаваме към следващите теми от новинарите. България е заплашена от това да внася мляко и млечни продукти, алармират млекопроизводители и млекопреработватели. Подробности ще видите в видеото, подготвено от Надежда Ганева. Може да се наложи България да внася мляко и сирене, предупреждават производители. България е заплашена от това да внася мляко и млечни продукти, алармираха млекопроизводители и млекопреработватели. На пресконференция в прес-клуба на БТА те предупредиха, че ако държавата не подкрепи сектора от основен производител и износител на продукти с уникални качества, страната ни ще се превърне в вносител на суровината. Ако не се обърне внимание повече върху малките ферми, които сега стъпват на краката си, в голяма степен млеконадоя ще се намали. И големите промишлени млекопреработватели в много случаи купуват суровина, внасят и отвън, вече когато им е по-изгодно, употребяват и сега тук да не обида някой, ако кажа сухи млека, но малко или повече, тук има и специалисти, които биха могли да кажат по този въпрос нещо. Така че за сега, ако държавата, имам предвид, не вземе много навременни и бързи мерки в това да даде повече възможности и повече механизми на общините да
подпомагат селското стопанство и по-точно животновътството, защото в земеделието значително повече субсидии сега към момента се дават. Действително може да се стигне до един момент, в който вместо да сме известни, както в миналото с това, че България е родината на киселото мляко, ние да се налага да го внасяме от съседните страни. Това, което ми направи впечатление в тази насока с колегите от Сърбия, че тяхната страна така толерира взимането на кредити, като само главницата се покрива от кредитополучателя, а лихвите се поемат от общината или от областта, в която е регистриран земеделския производител. Това доста облекчава нещата и доста повече снижава рисковете от, да кажем, и фалит на самото предприятие. Фирмите от млечния сектор настояват за облекчения за млекопроизводителите, подпомагане от общините и намаляване на огромните изисквания към фермерите. По думите им, в противен случай българските ферми ще последват съдбата на малките магазини, които масово фалират заради конкуренцията на големите вериги. Като основни проблеми в бранша те посочиха недостига на средства и липсата на модернизация и организация. Какви са най-големите ни проблеми? На първо място, недостига на финансови средства у всички ни и липсата на един добър старт за модернизация на стопанствата ни. Това е проблем, който касае всички ни. Невъзможността за кредитиране в предвид факта, че ако бяхме заможни, както се казва, имахме имущество, което да залагаме в банките, всички щяхме да сме модернизирали фермите си и сега, може би, щяхме да имаме съвсем други проблеми. Лично моето стопанство е изградено с много усилия за 12 години вече. Нямаме претенциите за кой знае каква модернизация, но в предвид началото на въпроса за субсидиите, трябва да кажем, че всички субсидии, които получава моето стопанство, се рефинансират в бизнеса ни. Тоест, не трябва да говорим за фермерството само като поминък, а трябва вече да търсим и печалба от него. И една полезна информация, споделена от колегите от Факти.бг. Декларация за облагане на доходи с баркод вече е качена на интернет страницата на Националната агенция за приходи. Електронният формуляр трябва да се изтегли на компютър и да се попълни офлайн. Подаването на декларация с баркод гарантира на клиентите на администрацията, че няма да допуснат технически грешки, тъй като дължимият данък се изчислява автоматично след попълване на приложенията за различните видове доход. От НАП напомнят също, че изпращането на декларация с баркод предполага и по-бързо възстановяване на наднесения данък. Това е така, защото не се налага допълнително обработване и попълване на данните от тези декларации ръчно, тъй като информацията директно се прехвърля от формуляра след сканирането на баркода. Затова от приходната агенция съветват всеки свой клиент, който е декларирал данък за възстановяване, да попълни и подаде декларация за доходите с баркод. Подаването на декларацията става с изпращането по пощата или на място в някои пощенски станции, където директно ще бъде издаден входящ номер. Декларацията може да се подаде и лично в офисите на НАП. Срокът за подаване на годишните декларации за облагане на доходите изтича на 30 април, като в същия срок трябва да бъде заплатен и дължимият данък за довнасяне. Стотици пловдивчани и приятели на Кольо Карамфилов от цялата страна днес се поклониха пред ковчега с следните останки, изложени в градската художествена галерия. Това е информация на колегите ни от БГНС. В Пловдив художникът почина внезапно след осложнение от перитонит само на 50 години и остави след себе си неповторимо творчество и дух.
Погребението се състоява в централните софийски гробища на града. Членове на група РЪП, основана от художника през 1989 година, Румен Жеков и Моника Роменска заявиха във всяка своя картина, Колю разказваше история. Детството свърши. Колю Коранфилов е един от създателите на пловдивската авангардна група РЪП, работи в почти всички съвместни и не толкова жанрове на визуалните изкуства, графика, скулптура, перформанс, инсталации и живопис. Творбите му са изпълнени с колорит, въпреки че е далтонист. Съпруги на дъщерята на актьора Наум Шопов, Лиза, подробности вижте от колегите, които подготвиха и видео от това така траурно събитие, колегите от БНС, така че сега ще ви го пуснем и него. Това беше и репортажа на колегите от БГНС за това наистина тъжно събитие днес в Пловдив. Ние продължаваме нататък естествено с останалите теми от предаването на ръба. Веднага след рекламите, първата тема в нашото дискусионно студио тук ще бъде зелена светлина за производителите на зелена енергия. Гостя в студиото ще бъдат Миглена Русинова, председател на Българската фотоволтаична асоциация, Мика Зайкова, финансов експерт, както Иван Хиновски, председател на Българският енергиен форум. Веднага след тях тук отново в студиото на Канал 3 нещо много атрактивно. Ромски оркестър по случай Банго Василий, заедно с моят колега Снежана Петрова ще говорят за циганската нова година и въобще за всички обичаи и традиции, свързани с нея. След това веднага пък в следващият блок на предаването на ръба кукерите и фестивала, който започна с нощи в Пернишките села, известен като Сурва. Очаквайте при нас в студиото, както и кукери да дойдат, така и репортаж от така с нощната клада и въобще началото на този фестивал, който подготвихме специално за вас. Всичко това в предаването на ръба веднага след нашия рекламен блок.